Когато пазаруваме от Гален БГ, получаваме любимите си продукти бързо, удобно и сигурно. Доставката се извършва с Спиди, а при поръчки над 49,99 лева е безплатна. Пратките са добре опаковани и пристигат в рамките на 1 до 2 работни дни, с изключение на периоди с интензивни кампании. В Гален БГ можем да открием всичко, от което имаме нужда, и то на страхотни цени. Медикаменти без рецепта, лекарства, хранителни добавки, хомеопатия и още много за поддържане на доброто ни здраве. Козметика за лице, коса и тяло. От дермокозметика през продукти за устна хигиена до световни марки за цялостна грижа. Био и натурални продукти. Билки, чайове, натурални храни, масла и биокозметика. Продукти за мама и бебе. Козметика, храни, пелени и аксесуари за малките, както и всичко необходимо за грижата през бременността и след нея. Продукти за дома и офиса. Препарати, домашни потреби и разнообразие от канцеларски материали. Апарати и медицински консумативи. Термометри, тестове, инхалатори, апарати за кръвно и медицински принадлежности за домашна употреба. Продукти за домашни любимци. Качествена храна, лакомства, добавки, играчки и аксесуари за нашите четириноги приятели. И още много други продукти, винаги на супер цени. А всеки месец с нови изгодни оферти, които не са за изпускане. Гален БГ – онлайн аптека, на която можем да разчитаме.